Така, тук в този балон, който се появява, ни е дадено какви стойности може да закодираме. Така, ето тук. Без да губиме време, направо ще ви кажа каква стойност да си въведете. Държа да подчертая, че всичко, което променяте, си е за ваша отговорност. Така, зададената стойност ни е 04142. Изтриваме 4.1 и слагаме 70 грешка. Слагаме 76. Даваме do it. При което се активира освен гонга и други функции, в случая за износени накладки. Така, сега отваряме вратата и ето го сигнала. Така, сигнала обаче важи само за шофьорската врата. Аз съм с две врати. На дясната врата не работи. След това излизаме от контролера. Излизаме направо от програмата. Ето и кои нови светлини се активираха при даване на контакт. За колан и за износени накладки. Това е новото, което се появи при мен. Това е, надявам се да съм бил полезен. Дано да ви свърши работа.